изразим мнението си, че езика на омразата и ксенофобията нямат място в нашата държава. Тази държава живеят хора с различни религии, различни етноси, с различен цвят на кожата, но всички тези различия нямат значение, защото всички сме на първо място хора. Да бъдеш човек е най-важната ценност за всички нас и не трябва да се делиме на какъвто и да е друг принцип. Аз съм приготвил едно кратко есенце, което написах снощи. Малко е лично, но искам да ви го прочета. Браво, Митаче! Ще започна с една лична история, защото личните истории са тези, които днес ни липсват най-много. Срещите лице в лице, окото, което се оглежда в друго око, за да види себе си. Всеки ден говорим за бройка хора, похарчени милиони, растящи проценти, размер на помощи, дължина на огради, ширина на проблеми, но забравяме, че за статистиките се крият реални човешки същества със своя биография, характер, опит, страхове и мечти. Много лесно се мразят числа, по-трудно се мразят имена. Моята лична история е следната. Отраснах през 80-те в общежитие в студентски град, където живеех с родителите си. И двамата бяха завършили университети, имаха стабилни професии, но нямаха софийско жителство. Нещо задължително по това време. Столицата на България беше чужбина за мнозинството българи. Те не само бяха затворени в собствената си държава, но не можеха да се придвижват свободно дори в собствения си затвор. Родителите ми бяха нещо като бежанци, българи от провинцията в очакване на столичен статут. Напук на всичко това беше прекрасно, необикновено място. Необикновено, защото там, в грубите олющини панелни общежития, живееше целият шарен, странен свят. Не само българи от всички краища на страната, но също и иракчани, виетнамци, индийци, египтяни, нигерийци, конголези, мароканци, сирийци. Чуждестранни студенти и преподаватели дошли сами или за семействата си да търсят по-добро образование и по-добър живот. Смея да твърдя, че студентски град през 80-те беше пъстрото кътче в сива, студена социалистическа България. Мамуш от Етиопия беше един от най-добрите ми приятели. Една дъждовна вечер двамата тръгнахме към близката градинка, но за да стигнем по-бързо решихме да прескочим оградата по пътя. Тя обаче се оказа прясно боядисана. Две момчета, едно черно, едно бяло, оклепани до ушите в зелена боя. Опитахме се да се изчистим в близката локва, но неуспешно. И двамата бяхме белязани от един и същи цвят, който просто не можеше да се измие. Изядохме си пердаха. Никога не съм мислил за България като място, където живеят само и единствено българи. Страна на един етнос, една култура, едностранна страна. Колкото и да са се опитвали различни режими, партии и организации да изкоренят цветовете на България, да претопят малцинствата, да сменят имената, да изгонят имигрантите, да изтрият калните си потуши в шарената черга на историята ни, накрая винаги са се проваляли. Животът не търпи едноцветни състояния. Всичко е смес, примес, шарена сол. Аз съм българин, но дядо ми по бащина Лидия е гагаузин. Баба ми по майчина говори чуден румънски. Част от родата ми идва от Одрин, друга от Александрополис, трета от град Елена, четвърта от Делиорман, пета от бреговете на Дунава. Кой съм аз? Нима не съм чужденец с българска лична карта. Нима всички ние българи не сме чужденци, забравили собствената си история. Какво тогава е ксенофобията, ако не е страхът ни от самите себе си? Земята не ни принадлежи. Ние принадлежим на земята. Изкуствените граници, които поставяме, стените и оградите, които строим, не могат да разделят земята. Кой може да раздели планината? Кой може да раздели морето? Кой може да раздели хора на ниски, високи, синеоки, чернооки, черни, бели, дебели, жени, мъже, хомосексуални, умни, неразумни? Дори светлината, която ни изглежда бяла, е смес от цветове. Какво ще стане с светлината, ако махнем червеното, зеленото,
синьото и лавото. Повече светлина ни е нужна. Повече дъга. Браво! Имаше една динамика, че се безчувето къде... Някой